Здравейте хора, аз съм Иван 76, тук се сменя Славито 45. Днеска ще отваряме, ние играем на Pixel Jam, днеска ще отваряме този чест. И да видим какво ще ни се падне. Мои са джемата. Парички? Нещо хубаво. Колко парички? 10 стотинки. Мама ти. За втори път го отваряме. Този чест. Сега да отваряме яйцето, да го видим. Коте. Мишко. О, мълчен гетна. Ама няма много пари. Не имаш, виж колко виж. Че, може да купим това. Това вече за 100! Как бе? Кто са го увеличили? Да, бе! Това е честно. И това е за 102! Lata fuck. Чакай, къде е това? Меча. Не, това, как ще кажеш? Изачката. Тя за колко я? Ние сме купили. Да. Искаш ли някакъв пистолет тук? И то са го увеличили. Motherfuck. Това е честно. Motherfuckers. Това е честно вече. Нали? Да. Какво стана, бе? Огромно был. Настарался, чё? Не съм ся. Бум! Само чест гол. Портал комплекс. Идваме. Сега гледайте как ги разбивам. Разбивам ги като мънички газурки. Айде, напал. Готово. Спрях. Напал. Не напал. Сега го правих. Кой си видим си за знае? То убил го. Нищо не ми даде. То какво е, бе? То не един удар. То много. О, бяле! Много готина пушка, бе, баска. Бичка. Какво патлонки? Патун. Патлонки, пантонки, паштоки. Аз тук ли пристигнах? Не. От някъде. Пак. О, капуш. Не бе, замених се за ховката. То там можно убия ги за урега. Може с един. Да, съм описал. Оха. Аз съм това. Тук съм много мощен. Те май се изтрепват. Трима са. Тия двамата и теб. Ай, миле, Букук. Умя. Казах му Букук и умя. Хубава пушка. Хубавка. Аз един удар ги убивам, бе. Аз съм бато. Това бачна пушка, бе. Еми е така много апгрейдната. Къде си, бе? Малек. Сега ако му видим са махни. Ще ми почеш ли? Да. Е тук. Добре, стига, бе. Ти ма нараняваш. Вижте им каза. Нараняваш. Вижте им каза. Много хубаво ми спадна нещо хубаво. Животки, не трябва ми. Стиги живота. Стиги да поищи май. Ти видях животи колко са. На мен ми трябва 2 пушки. Да събера в колекцията. Да, надо се сменим и забравих коя. Браво, много хубаво чиза. Ами какво? Тя Там минала. имаш чиз, бе. Минала от това. Аз и двете ги взех. Бе, къде са този човек, бе? Къде е това бач и къде е? Пак ми се паднаха 2 неща. 2 неща ми се паднаха от един чест.
Наистина? Не видя ли? Не. Ще би могли да това изключи. Къде? Ядосвам се. Ще спра епизода. Добре, ето малка паузичка. Малка. Ей, в колекцията имам пищов. Ей, най-слабото нещо в града. Ей, най-слабото пуш. Отзад. Пат. Те е епизода. Не. Круг. О! Но пряко е скет. Разцепях губаци. 68 купи. Разцепях А губаци. щях да каза обятното. На мен виж колко ми дадоха 20. Вяло не е бил. Аз съм бич. Аз съм пичка. Аз съм бич мич. Учим да се потука. Кобе? О, шестни скип. Аз ти видях и я скип за даймонки. Не за даймони. За нищо. Бълбълги. После видя епизода, как ще описам това. И то съм отпусна. После видях епизода. Ще чакате малко, чукате ли ма? Казах всичкото. Здравейте. Започнахме гледати. Слави 45. Оле, той с нова купи! Той сега започва на 14 лева с нова купи. Вау! Как може такова нещо? Как може това да се изложи така? Ти са сълни на тая потенция. Да, Ети хора казах ти. Иван От 5 метра, бе! Хора казах ви си. Иван 76 ми такова тая пушка ми я спечели. И тая огнята. То? Де такова с нея. Спътках! Не виждам много добре, бе. Някъде на сълнка. Той има дясно. Върши ли играта, бе? Не. Хора, тук съм ял, ама не съм снял хип и една глупавка ме е убивала. Да, един петел по-скоро. Да, така идва при мен. Така я дигал хиети, така. И така ме убивала. Убивала, той Иван сутна. Не, то защото беше на малко сърце. Що лъжиш феновете си, бе. Ти лъжиш. Като мангалска патка. Аз съм мангалска патка. Аз не съм казал, че съм мангалска патка, бе. Що каза? Защото ме дразниш, да какво да не го кажа. Падам, боренце! Думай да стъпува в моето. Ти пак млъти. Туф. Франко и Слави, То много свят. свърши. Има ли още играта? Свърш! Добре, айде сега. Едната топка. О, манах ще ти вземе купи. топката. Манаха ми, какво искаш? Да ми ги спърдат. Ами искам да ти ги пия. Пиеш и това ме убиха. Епизода